Здравото на всички. Не, те ме научили. Давай, съничко. Ай. Тази седмица времето е много хубаво, слънчево. С бебето ще си ходи по. Тя никога не е сама. И тази седмица имат седмица, която да се ходи здравословно. Пееш или с платинятка, или с кожо. И днес вън избрали с колелото. Вчера бяхме с днеската. Так, имаш платещо се зъбче. Платени се зъбче. А това е нашия парк, който имаме всеки ден. С когато времето ни позволява. Хайде, няма. Чао се гледа. Искаш да минем от другата страна си малко по-слънчево? Тук на хълма вече се отказваме да го кажа. Чакай да изчакаме детето, ние тръгнахме. Детето си играе там с... Айде, дете! Къде отиваш, бе? Колелото, е! Your bike! Днес ще ви покажем как сглобяваме баскетболния кош и футболната врата на Ивон, където взехме предишното видео, което гледахте. Това е за футбол, понеже отзад си цикаме в двора. Намалена 25 лева от 30. И другото е кош за баскетбол, който е бил 25 тона, намален на 15. И така, в предишното видео споменах за вратата, която имам в момента, понеже силото прави забележка, че купувам врата. Само да ви покажа предишната врата, която направи, докато бяхме в старата ни квартира в Нюри. Ето. Тя е направена с материали от палета, дърва от палета, подръчни, плюс сезал, който съм взел от старата фабрика, която работих там. А сега вземаме... Е време да сглобим баскетболния кош и футболната врата. Добре. С кое започваме първо? Без значение, което кажеш. Добре, и след като имаме време, преди да отидем да вземем Ивон, и след училище ще изненадаме с новите играчки. Големи играчки. Да, новите. Понеже времето се затопля и ние сме от родители, които държим да бъде тя навънка. Добре, в крайна сметка решаваме първо да сгубим вратата и след това баскетболния кош. Значи това е 2 на така. Не смисля, че е по-малко? Ямаш ни това в това. И това в това. И ги дай отзаде. Къде е отзаде? Къде? А, ти отзаде ли стоят? Да. И сега това е така. Това е, виж, това е за тебе. Това е за мен. И слагай така. Хоп. Да ги съединя. Да. Паянтваме, честно казвам. Паянтваме. Чакай сега. Виждаш, че вятъра още сега е мой. Да я тук. Така ще стане по-хубаво. Извади се. Сапорт, ама нищо не е сапорт. Абе, колко и да е здраво. Зато и лято викаш да изкара. Да, ама това е много странно, защото това си изкарва човекто. Той ще изкара. Не е много странно, защото това и това си изкарват. Възможно нещо сме объркали. Не е така? Аз ти казах да ни я купуваме, ти давай. По-хубава работа ще свърши старата.
Стаята, че е хубава, признавам ви го. Обаче... Тази кари ще оставяме после. Не знам. Ще седи на тревата. Само ма затрудняваш, като тръгна да коса тревата. Сега обаче тези... неща да ги местя. Тези купички се взимат и де факто се закачват. Какво взимаш? Хайде бе. Как не? Ой. Тя има небъл, като тръгне към вратата, тя се разпадне. Кое? Да и си мисля. Абе, хайде сега, колкото иска, толкова. Е готова така. Чакай само да видим. Там ли мислиш да стои? Да не се пречи, оставяш там. Чакай да я събера тестка. И сега Роналдо. Ти искаш да я тестваш и тя пада 100%. Застани там, застани. Да падиш една врата. Хайде. И сега виждате Не силно. на вашите екрани вратар на националния отбор на Франция Фабиен Бартес и нападателя на Португалия Кристиано Роналдо. Ти даже не можа и вратата да учиш, ми ще струва. Айде да се свини да видим дали ще такова, айде. Дай сега ти. Давай, че нямаме време да вземем. Чакай, да направя само един финт, само да покажа. Хайде. Гол! Почваме сега с баскетболния кош. Може да се не... Имам проблем. Трябва да надуя бейсболна топка. Това бейсболна, баскетболна топка. Баскетболна топка. Нищо, сега тя ще си играе с нейната. Ти да ти е проблема. Тя няма нейната, не е добре. Тя няма това баскетболна, но това става. Къде са болтовете? Кака съм? Първото, второто, третото. Факт, той влиза тук. Виж, една тези се слагат. Да, ето, влиза тук. Да. И го завиваш. Но вече като го сложиш на самото. Предполагам, да. Ето, има още едно. Ето го.
Слагам се тук. Тези двете. Или просто... Чакай, сега ще ги просто. Ми даде, това да се мъчне така. И това държи, виж, това държи такова. Я да видим само като височина, преди да го Сега ще го завиш. Просто да не излиза отдолу. И сега с този инструмент. Този инструмент как се нарича? Това е... Ключ. Кой номер? 12. Не 12. 10 е за акумулатора, 12 13. Спре с предутка. По-добре. Стига да не се излага. Не се излага. Stop it. Get some help. Тези неща се чупят и се слага отвътре това нещо. Много гадно между знаеш. За 15 лева. 15 паунда. Едно време. Помниш едно време как играехме Ера 21? Всеки застава отстрани под коша и хвърля. Кое да е първо синьото и да бъде първо или червеното да бъде първо? Надолу синьото. Без значение. Виж, там на снимката са го направили. Първо отгоре червеното, отдолу синьото. Ай, да ни кажеш, че аз не съм помогнала. Слагам ясно. Не, хищ не помагаш ти. Обаче с лявата ръка познай. Чакай, аз ще ги сложа. Сложи го. И това ще ги нащо. Така, ела тази страна. Много си надула, виж какво. Много ли? Добре. Готова ли си? Да. Гледаш сега. Мастър. Аз искам само да го варим, когато ще играеме, да не му напича постоянно. Добре, това ти казвам. Нали ти казах, че не искам да стои на тревата? Ето, слагаш го и готово. Страхотно. Даже тук мога... ето виж, само ти покажа. Да. Сега си на... Опа! Само, че... Минутата. И... Да, точно. Добре, подари го. И така. Ама така не е честно да играеш. Не, по-далече. По-далече сега. По-далече. Айде сега, вкарай да сега. Мой ред пак. Yes! Айде и ти два пъти. И ти два пъти. Не така, де. Я виж мама так. Хвърли! Хвърли, аз ще го държа. Хвърли! Вземи топката, бе! Не ти ли ти живо? Тежко е, тежи. Готова ли си? Реди? Ха! Гол! Кажа, ти аз застани сега, за ти вкарам гол. Хайде, дуспа. Готова ли си? Хайде, отивай, хайде. Това беше. Толкова много приготовление, за да се изненада и накрая. Толкова време оправяме тук това, искам да си играе с децата.
И то накрая по време да си играем ние с тебе, то май си го направихме за мен и тебе. Май, да. Да не ни е скучно. Благодаря ви, че гледахте клипа. Дано да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за канала. Последвайте ни. Subscribe. И до следващото видео. Чао! Чао!